Здравейте, уважаеми зрители. Минути след приключването на мача между ЦСКА София и ЦСКА 1948. Не виждам защо се смееш. Това са два отбора в челото на таблицата на българската ФБет лига. Така нареченото армейско дерби или червено дерби, което се играе на стадиона в Бистрица. Моля те малко, отнася се с уважение към българския футбол, клубния български футбол. Така или иначе, турнир матч не особено така високо качество на футбола. Първото по време съвсем като контрол, а второто по време така се поразвижиха нещата и двата отбора започна да търсят по-активно голът. Един единствен гол в срещата, майсторско отиграване на Назон и на Тобиас Хайнц. Действително, така бих казал, ювелирно отиграване от двамата футболисти. Това беше може би най-красивия момент в матча. Като се изключат още така някакво 2-3 положения създадени и от двата отбора, бих казал. Не мога да кажа дали победата за ЦСКА е заслужена. На всеки случай вкараха гол, влезе гол, взеха много важни 3 точки, с което авансът остава 4 точки пред Лудогорец. Но лично аз в този матч имам забележки най-вече по отношение на начина, по който подходиха в него. Търси се повече сигурност, като че ли имаше прекалено респектиране от съперника. И лично на мен ми изглеждаше, че основната цел беше да не се допусне гол. Как бе, трябваше да убивате стане. Ами не знам какво е трябвало да направим, аз ти казвам какво видях на терена. Сега имаше напрежение преди мача. Какво ти каза това, което... Тоест, казваш ми това, което искаше сектор Г. Ами окей, но се получи малко по-различно. Най-важното от всичко е победата. Тук веднага искам да уточня, че ЦСКА 1948 разполага с един доста силен отбор за нашите мащаби. Може би един от най-добрите единици български футболисти. С добра организация, много високо заплащане и амбициозно ръководство. И не случайно вземе това място в класирането, все пак в призовата тройка. Нищо, че самите те не обявяват кой знае какви амбиции. И обявиха се ги, че официално е в турнир. Еми то е ясно, преди сезона не ги бяха обявили, сега вече това апетита идва сядянето. А мисля, че в мачовете, които играха до сега през сезона, показаха, особено също, че отборите от топ 6 доста прилична игра. И добри резултати. На моменти голът се печеше изравнителния гол, но не падна. Може би до някъде дискусионно е положението с попадението на Сердюк, което бе отменено за игра с ръка. Лично според мен имаше игра с ръка, но в крайна сметка това беше и трактовката на главния рефер Кабаков. Не знам ти какво мислиш по този въпрос. Не. Първоначално не можа да забележа, защото беше прекалено бърза ситуацията, след това се беше ясно. Не, тя играта с ръка се беше очевадна, плюс това не аз в първи момент останах с впечатление, че е прилепена до тялото му, тя хич не беше прилепена до тялото му. А по-скоро за мен тук друго може би трябваше да се вземе предвид, че беше бутнат от футболиста на ЦСКА София, не помня кой е точно, но... Ами той беше бутнат, но... Но Сердюк беше бутнат и тогава вече ръката му отиде към топката. Сега не знам доколко това може да се използва от съдиите като невиняващо обстоятелство. Или... Нямам представа сега, нещо, което не разбирам. Тънко е положението, но игра с ръка имаше. Да кажем, че Кабаков съвой е най-добрия български съдия. Би следвало да взел правилното решение, макар че според мен... Лично според мен имаше игра с ръка, що се отнася до бутането. Тя, няма какво да е според теб или според мен. До бутането е доста спорен въпрос. Имаше там някакво съприкосновение. Така иначе гол беше отменен. Нямаше особени протести от страна на футболистите с червени екипи. И матчът завърши в крайна сметка при резултат 1-0. Друг въпрос е, трябваше ли точно там да се изиграе този матч на стадиона в Бистрица? И къде да се играе? Добре, домакините имат своето право да си поиска да се играе там. Много ясно защо го искат, защото съотношението на трибуните ще да бъде крайно неблагоприятно за тях. Видяхме каква е тяхната агитка, около 20-30 човека. В крайна сметка, аз този проект не мога да кажа, че не бъда толкова краен, че пречи на проекта ЦСКА София, но става и в такива случаи едно такова неприятно говорене по медиите, неприятно прехвърляне на искри. Значи, дори да оставя на страна пристрастията, чисто статистически,
Левски в момента има най-висока посещаемост на мачовете. Айде, сега пак Левски. Не. За друго, продължавам темата за това, къде трябва да се играе мача. Значи Левски мога да гостува в Бистрица. Ама добре, обаче окей. ЦСКА София не може. Ма чакай се малко. Това се е въпрос на желание. Ако въобще... Това се е въпрос на желание. Вие не сте пожелали да гостувате там. Да, т.е. Не знам да сте поискали Васил Левски стадиона. Сигурно сме поискали. Не съм сигурен, не мога да се спомня дали сте го искали. Добре, в крайна сметка тук аз лично не го оспорвам решението. Поправило се е така. Въпросът е, че... Тук въпросът е много по-дълбок, Жоро, защото, примерно, такива стадиони, такива като в Коматево... Коматево е спасителен момент. Спасителен момент, ма колко време? 10 години спасителен момент и получава лиценз. И компромис. В Бистрица още по-голям компромис. Аз мисля, че в Бистрица стадиона... Терена си беше добре подготвен, по-малко хора събира. Мисля, че стадиона в Бистрица е по-добър от това в Коматево. Не съм много сигурен. Но идеята ми е, че тук вече говорим за много по-дълбок проблем с лицензирането. И с спортната база. Но след като вече един стадион е взел лиценз... Окей, казахте, че възникна дискусия. Аз не взимам отношение в тази дискусия, защото по правило си лишиха там да играят. Че самия мотив беше ясен. Няма никакво основание да не се играе просто там, защото ще има лиценз стадион. Има си лиценз, имат си правото и те самата община го каза това. Просто ще дадат повече зрители. Доста повече зрители ще да дадат. И видно на чия страна ще бъдат зрителите. Това също се знаеше. Но не искам да влизам в дребнотемие сега, кой отбор е истинския, кой не е истинския и кой е познатия, припознатия и така натък. Това е повече от ясно, плюс тази тема вече ме повръщаме се от нея. Нека се върнем така на реалностите. Реалностите такива, че интригата в първенството остава. ЦСКА води пред Лудогорец с 4 точки, днеска Лудогорец печели труден матч с Черно море, но сега вижда се импулсът след идването на Ивайло Петев, така че очакват интересни мигове. Левски се отърси от тази неприятна серия. Също поглежда за предните места и за лига, за така, квота Европа. Така че бих казал, че първенството навлиза така в своята решителна и интересна фаза. За първи път от много години. Искрено се надявам така, определени различни фактори външни да не предупредят и този път шампиона. Защото ще бъде против играта, против зрителите, против футбола, против всичко. Чудеса, против какво беше? Именно, това го казвам. Не, просто защото до сега беше доста по-рано вече предопределен. Сега все още има интрига. Но ще видим следващите кръгове, до каква степен тези... Чихо се надяваш, ма вярваш? Казах, че се надявам. Дали вярвам? Не мога да ти отговоря в момента. Надявам се. Все още се надявам, пък вече седим се няколко кръга, дали вярвам. Тук се покажем. И тук не го говоря, защото ЦСКА в момента води. Говоря го, защото така трябва да бъде. Просто така трябва да бъде. Има интрига, ще има интересни сблъсъци, сигурен съм в това. Не е ясно как се разпределят местата от първо до пето. Какво по-добро от това нещо? До шесто, да. Дори до шесто. Ето, по този показател приличаме на английско първенство. По форма съм много сериозна шестица. Това казвам и аз. И даже много е грешно, че ще бъдат само по един матч. Аз там точно това ще я да кажа, че... сега ще да е интересно да се по два мача, всичко да си е справедливо, да имаш и гостуване и домакинство на един и същ отбор. Лично аз недоумявам защо пак го правя това нещо. Аз продължавам защото да съм изумен след... Преди 2-3 години беше заради COVID-кризата. COVID-кризата вече, кой помни, един Господ знае вече. Тогава окей. Нали, бързо имаше ограничителни мерки, те идваха и почти не идваха и публика не идваше и така натък. Сега стадионите са пълни, цяла Европа пръщят. Не мога да разбера пак основанията на така нареченото БФС, което вече ми прилича някаква структура с... не искам да използвам определен дир. Аз предполагам, че основанията сега може би вече почват да съжаляват, че не са два мача. Той е късно вече, наистина, но това беше си най-справедливото. Безспорно, той между другото, кога играха Спартак Варна? Вчера, ония ден. Херо го каза. Като да го играх, Херо също е зачекна тази тема и е напълно прав. Напълно прав е така. Да, повече мачове. Сега в крайна сметка това са професионалисти. Ама така няма никаква равнопоставеност. Точно така. Ще зависиш от временното класиране, дали ще си домакин или ще си гост. И те не са реални плей-офи. Аз между другото, сега като го... Споменаваме това нещо, се сещам,
точно при синята приказка. Ако 2007. Да, тогава беше единствения случай, в който в групите на УЕФА имаше 5 отбора в групата и според жребия беше домакинство или гостуване. Имаш нещо, но каква беше причината? Ти ми обясни каква беше причината, сещам се тогава... Ясно, но сега няма абсолютно никакво основание. Никакво основание. Ма не, това трябва да кажа, че то беше единствения случай. Видяха, че не е работещо това нещо и го отмениха. Не е справедливо. И го отмениха. А тук вече държим колко години едно и също нещо. Точно така е и пак за мен е непонятна така мотивацията на хората от БФС. И самото разпределение, динамиката на самия календар, паузи, натоварване и така нататък. Той вчера всъщност и Мари го зачекна този проблем. Не знам кой го прави този календар. Лично за мен е направен много непрофесионално. Но това всъщност тема не е точно друга тема. Това е част от темите. Те са толкова много теми в нашия футбол. Така не, че ги продължим. Както вчера говорим. Още е, че точно както и Мари каза, само се говорим, предлагат се неща, само че никой не иска да направи нищо. Там е една структура, която се кара така по едни коловози вече десетилетия. Така ми е по-удобно, по-лесно. Да, нали сме големи радетели за възкресението на българския футбол, да се върнем на мястото си, макар че не е много ясно какво не е място, като изключим 94-та година. Има и преди, че е добре да оставим 94-та година. 60-те, 70-те, 80-те, дори част от новия век си бяхме на едно не лошо позициониране като цяло. Участваме на някое друго световно първенство. То тогава беше много трудно на европейско преди 90-те години, защото финалната беше само финал на осмица тогава, после се разшири формата. Така е, че сме играли на четвърт финали с Италия в 60-те години, 5-6 пъти на световно първенство, силни мачове и постижения в европейските клубни турнири. Нещо, което отдавна е само мил спомен. Като изключим един мач от Лудогорец преди известно време, това е. Всичко друго е надолу. А сега вече и те тръгнаха по същия коловоз, то си беше очаквано. Въпреки големите инвестиции, рекордни трансфери, входящи, многото пари, космически заплати за нашите стандарти. И така, нека да спрем до тук, защото ще има и следващи серии.